Здравейте хора, здравейте приятели, намираме се вече в зала, където се случват бая интересни неща. Славия Спортес ми подсказвате отстрани. Интересното тук ще бъде, че днес ще се тренира, ще има малко, разбира се, бокс, се правя малко на Роки Балбоа, но не в старите му години, а в по-моите. Освен, че съм разпределичал малко на чувал с картофи, идеята е да ги свалиме тези картофи. Какво по-хубаво от това, освен да се сблъскам очи в очи с жена боксер, която да ми покаже как удря лев, десен и те сваля долу на земята. Днес съм решил да поканя моята приятелка Маги, която да ми покаже как може да се тренира и как е по-добре да се тренира за хора, когато са качили килограми, и то с ластици. Като става въпрос за ластик, стига съм разтегал ластик, сега Маги ще изкочи тук веднага пред очите ми. Това е вторият ми влог. Здравейте. Него те. Какво е сега? Това е ластик, твой ластик обаче. Това е не е на марка ластик. Да. Ластика, както той се опита да каже. Чакай, как се отваря това? Това не е като за коли, къде се дърпат за ластици, Това трябва опътване си има към него, спокойно всичко е. Така, качи се сега тук малко горе. Какво трябва да правя горе? Тарата! Едва минах между ластиците. Така. Малко да ти е лесно. Това е когато пингвините си мислят, че са птици и искат да летят. Ама не става, пингвините не са птици. Как ми треперят ръцете като на Паркинсон. Измори ми се Мики Маус. Играта на играта. Всичко може да направиш това ластик. Виж, хващаш го е така. Тук хващаш. Почваме бицепс да правим. Така кажи. Виж сега. Так, настъпвам си го. Обръщай. Хващаме е така. И тук правим трицепс. Я. Дори малко лактите. Ма ето е. Връзваме нещата сега, ела. Чай сега, значи тук има някакво специално връзване. Изкарай сега. Чай, трябва да го извада. Вада го. Вкарваш едното в двете. Едното в двете. Вкарах едното в двете. Дали? Ето така трябваше да го направя. Ето го. Така. Аз не мисля, че ми е добре с ластика нещо. И умра. Виж сега, ще ти помогам. То не на всички им се отдава. Пластика ли? Не само ластика, много... За вкарването? Не всички смятането им се отдава. Едното влиза в двете, разбираш? Да, и ето дойде. Ела сега тука. И си го слагаш ластика долу на кръста. На оная работа, да. Плъваме напред и почваме да тичаме с високо коляно и държиш е тук. Давай. Да! Стотинки! Тичай, бе! Аре, бе! Хвърляш там и искаш да вземеш парите, обаче не става. Бързаш. Това е добра идея. Как? Вкарай двете в едното. Вие разбирате това колко е трудно, бе. Да вкарвам две в едно. Аз да не съм мислил за тия неща, бе. Махам си вече, качулката става опасно. Влез Между двете? Така. Ставаш в гард. Аре, ела бата. Да. И само напред, както кобрата казва. Пухове. Бате, усещам вече как съм се напомпал. Едната ми ръка е Кличко, другата е Джошуа. Внимай. Моля ли да те посета между двете, въртой? Не, няма такъв матч. Не е организиран още този матч. Няма как. Да, единия други. Чакай. Не трябва да има добра работа с краката също. Мога да танцувам ръченица, ако трябва. Правиме гърдик. С ластик да се тренира е хубаво, когато имаш много килограми, нали? Той да нямаш пак е хубаво. Не, по-щадящо ще застави. Прави се специална скорост на издържливост, силова издържливост. Неща, които няма как да ги направиш с тежест, просто защото съпротивлението е обратно в това, което ти правиш. А гърба да порасне? Зависи какво правиш, има си... Регистрация Има си специфични тренировки за различни качества, които търсиш. Сега като търсиш сваляне, сила, сваляне като търсиш ще правиш повече интервали, с повече движение, повече повторения. Значи това можеш навсякъде, не е задължително да имаш ринг, можеш навсякъде абсолютно навънка. Вкъщи можеш да си го вържиш, можеш свободно да го ползваш. Абсолютно навсякъде. Значи може, ако баба ти е трупче,
в момента и се чудиш какво правиш, завържи около те еластици и дърпай. При играта, той ще отвори на нещата. Той ще я прати директно в намаги залата, тук и ще се оправят нещата. Ласика е много яко нещо и той те първа ще го разбере това. И така, с този последен включващ мой анонс за втория влог, се чувствам изморен, но и натрениран като бък. О, да. И както се казва, не трябва да бъдете толкова жестоки с вас, трябва да бъдете просто изискващи и тренирайте, защото ние имаме, времето тече за мен. Не знам дали знаеш, за 4 месеца вече, сигурно си гледал първия влог, трябва да постигна ето това нещо, което ще покажа тук на кадъра. За всички, които гледат в момента, впрочем, абонирайте се също ето тук на тази камбанка за моят канал, за да могат да следите това цяло развитие, в което На играта. след 4 месеца пак, разбира се видим и с нея, може би, през това време пак не е изключено, за да следите как се развиваме. Ако някой път си син, значи сме се видели. Така нека те разбират хората. Ако някой път съм син, може да съм баща. Освен, че си син на баща си, Да, ти благодаря. можеш да бъдеш и потърпевш от ситуацията, защото важно е да имаш желание и да се бориме в крайна сметка за нещата, да слагаме ръкавиците и да приключваме тук. Ами, че трябва да затваряме вече излагането кадъра. Само ще ти. ви го покажа.